Казвам се Кирил Киров, основателен на баскетболен клуб Анстап Бобов Добрич, който е проект от 6 години, целящ социалното развитие на децата в града, повече спорт за здраве и съответно организиране на така наречените общности. Чрез спорт. Зад мен има демонстрационен матч, деца срещу родители, целящ да покажем колко е трудно децата да играят този спорт и какво им коства, за да станат добри спортисти. Баскетболът е един от малкото спортове, който може да бъде практикуван в семейството. Баща му да излезе да играе с детето си пред блока. Това, което се случваше, когато аз бях малък, искам да се случва и сега. Това е част от социалния ни проект. Да изкараме родителите и децата заедно в парковите и игрищата отново. По този начин връзката между родител и дете става много по-силна. Този демонстрационен мач е част от традиционния коледен турнир, който събира всички приятели на баскетбола от цялата страна в Добрич, точно по коледните празници, за да можем да покажем какво правим и всъщност, вярвайки, че доброто е заразно, да покажем на всички останали какво правим и да можем тази общност, която създаваме, да стане все по-голяма. Ами всъщност интересът за баскетбол се зароди още от много малък. На игрищата, пред къщи, в училище и оттам нататък започна ли да в 91-а, 2-а, 3-та, когато даваха по телевизията доста баскетбол, NBA в случая беше доста популярно, доста атрактивно. След това беше лесно достъпен на игрищата пред и площадките пред къщи да се играе с приятели и беше най-лесно и най-достъпният спорт. Там вече се запалихме, групи хора, играехме доста и целите лета минаха в игри от сутрин до вечер на площадките. Заминах да уча в Свещов, бизнес информатика. Оттам се запознах с доста баскетболисти от Свещов и от другите градове, които бяха. Там също се получи малка общност и разбрах, че всъщност спорта събира хора с общи интереси и любов и еднаква страст към едно нещо. На първия коледен турнир, който беше преди 6 или 7 години, съставихме оригиналния отбор на Unstoppable, който беше проект, нали, аматьорски отбор, който да играе на коледния турнир. По-скоро любовта към баскетбола, но и сходни принципи, хора, които са успели по някакъв начин, имат някакви цели в живота. Играйки баскетбол, събрахме в един отбор, който имаше много хубав заряд. Пуснахме се на първия коледен турнир, за първи път заедно и видяхме, че сме много успешни като група заедно. След това започнахме още от пролетта да тренираме заедно, започваме да станем заедно по-добри. И целта ни беше следващата година да се пуснем на така нареченото аматьорско ниво във Варна, да играем и да видим, дали да имаме сблъсък с по-добри играчи. Пуснахме се, което ни действа доста отрезвително, нали, в варианта колко далеч сме от баскетбола реално. И тогава разбрахме, че самото ниво на баскетбол в града ни е доста ниско и решихме, че трябва да направим нещо повече. Тренировките ни станаха по-интензивни, почнахме да четем и да гледаме и да се интересуваме от литература, клипове, трендове в баскетбола, в модерния баскетбол. Да гледаме повече лекции на треньори, успешни и да тренираме и да променяме нашия стил на игра. Доста работа в салона на всички ни коства това, но нямаше момент, в който, нали, някой да не знае защо е в салона. По този начин се изгради една общност, която в тренировките, в бяганията, в лицевите опори, в стрелбите, в всекидневните дейности, които правихме заедно, стана доста по-устойчива в времето. Резултатите и промяната в нашата игра не закъсня, нали? Почнахме да играем по-добър баскетбол, почнахме да трупаме уважение от другите отбори и съответно ние решихме, че това, което сме намерили като знания, трябва да почнем да го предаваме на подрастващото поколение баскетболисти в града. Трудностите бяха в началото финансови доста. Сега, като сме повече хора, не са чак финансовата трудност, нали? И нямаме големи изисквания, не са, нали, големи очаквания, общо взето и големи разходи. Не са чак толкова голяма част в момента. В
началото, на мен основна трудност ми е времето. Тъй като аз съм менеджер на голяма компания и това е целодневен труд сутрин до вечер, след което задължително посещавам тренировки на клуба. Виждам как се движат подрастващите, водят тренировки. Когато те са на състезания, задължително ходя с тях, за да мога да видя как се развиват, дали има някакви проблеми в отбора, следя през цялото време как всичко се случва, дали идеята все още е жива по този начин, който искам да я виждам аз. Вече е много по-лесно, имаме 4 треньора в клуба. В началото бяхме двама, не в началото бях само аз като треньор, после станахме двама, едно от момчетата, което тренирах, успя да го запаля да стане треньор, след това още едно момче. И сега вече имаме много хубав екип от треньори, който е доста успешен и спазва моралните ценности на клуба и ги предава много добре на подрастващите. Нали, съответно като треньори и тяхни спътници, тъй като децата прекарват много време с тях. Както всеки голям проект, всъщност то е необходимо и финансиране. Финансирането нямаше как да бъде възможно, ако аз не бях и както и групата с възможности да финансираме този проект. Този проект основно се финансира от нас с средства, работа и любов, нали, от всички варианти. Във времето общината започна да финансира като градски клуб, да помага с каквото може, също и федерацията по баскетбол, разбира се. Но това е доста недостатъчно за желанията ни да дадем това, което ние искаме да дадем на децата. Много голяма подкрепа имаме от училището, в което тренираме и което салон ползваме. Те разбраха нашата идея и нашата цел и ни дадоха безвъзмездно салона, за да можем ние да го реновираме, вложим в него любов и, нали, по-скоро душа и някакви средства, да дадем хубаво място на децата да могат да тренират. Повечето неща в този салон, нали, са направени от нас. Всяка година правим някакъв ремонт, добавяме нещо от себе си, включвайки и младежите от клуба в това нещо, за да могат те да го приемат, че това е като техен дом. Те остават нещо в себе си и така се чувстват по-сигурни на мястото, където прекарват голяма част от времето си. Мястото е много важно, тъй като е в центъра на града и позволява особено малките деца вечер да пътуват и да идват без проблем. Това също е много важно за изграждане на такъв център, който може да се посещава. Локацията е супер важна в това нещо. Плановете са ни да се разрастваме и да ставаме все по-големи. Във времето, може би, ще се направим и собствено място, където да може да развиваме тази идея и да помагаме на повече деца. Ами в началото той клуба беше много малък. В смисъл, ние почнахме с летния лагер, след това направихме едно събиране за популяризиране на клуба в първата година, което беше като try-out, нали, деца да ги запознаем със спорта. Това беше много социално. Основно аз се занимавах с още един тренер Милен. Ние бяхме малък екип, имахме тази зала и популяризирахме го до една възраст, която беше 12-14 годишни. Беше много трудно, тъй като баскетбола като спорт в града се оказа, че не е достатъчно популярен и по-скоро е неясен. Е доста сложен спорт, нали? Независимо, че е един от най-проспериращите и най-известните социални спортове в света. След първата година емоцията и това, което ние предавахме на децата, започна да се разраства, да става популярно и менеджерски, както смятам, един продукт се рекламира сам себе си. Когато продуктът ти е добър, той с много малко реклама и правилни стъпки става по-популярен и достъпен до по-голяма част от обществото. Във времето, с постоянство, разбира се, и вярване в това, което правим, всяка година децата ставаха все повече и повече. Интересът ставаше по-голям и по-голям. Децата, които почнаха да играят на площадките, ставаха повече. Заложихме, нали, на името Unstoppable, защото то по един или друг начин олицетворява това, което ние искаме да станат като личности децата.
и хората като пораснат. Те не трябва да се спират пред никакви трудности и да вярват в мечтите си и в това, което е правилно. Никой няма право да ти каже какво да вярваш, как да мечтаеш, какво да искаш. Затова ти трябва да си unstoppable в реалния живот. Защо използвахме английска дума, за да си кръстим клуба? Общо взето, младото поколение е повлияно от тази култура и е по-достъпно и по-лесно, по-модерно за тях. По-лесен начин да достигнем до децата и да обясним това, което искаме. Може би застъпихме и нашата идеология и тяхните интереси с една и съща дума. Голямо удоволствие да видиш как едно дете се променя, започва да вярва в ценности, в добри неща, които могат да му се случат, безкорисни. Е безценно да видиш, че той става един добър и успешен човек в бъдеще. Ефекта е видим. Имаше вече първи юноши, които завършиха и тръгнаха в други градове. Съответно, те са част от тази общност и винаги ще бъдат част от нея. Когато те се прибират, и винаги минават през баскетболния клуб, за да видят как се развива и да усетят общността си. Най-интересното е, че ефектът е много голям и реално след завършването на пътя в баскетболния клуб, те остават част от баскетболния клуб и от това така наречено общество. Другото много важно нещо е, че децата имат модели за подражание. Виждат успели хора, които правят добро на тях, съответно те виждат и усещат, че това нещо се случва. И е истина, нали? Почват да вярват, че доброто продължава да съществува. Това е най-хубавото и най-отблагодаряващо се нещо. И затова се струва. Независимо от всичкото недоверие и проблеми, които имаме в клуба, ние няма да спрем, защото вярваме в това нещо и виждаме ефекта. Виждаме ефекта на хората, които се прибират от чужбина, виждаме деца, които се чуват с други деца, независимо на колко километра са. И те имат едни приятели и едно общество, което ще се подкрепя цял живот. И това е безценно.